нали знаеш, уния двамата там. То ми дължеш пари и викат, така не е пари, аз ти казвам, кой шляст. Правилно, много се верва. Защото... Нали се, що се гърби му. После ще трябва да му събирам аз забита от земята, бе. Guys, excuse me, where is the gas station? Какво каза? Gas station, види петля, бе, ти. Bulgarian lion, Bulgarian lion. Lion. Знаеш как ги правим английските? Ето как, ето как. Това не му се верва. Това не му се верва, това не му се верва. Слушай, Дришло, we are бетон. Better? Какъв бетон, бе? Бетон. Сей, как се нарича? Сей пирин балагра. Пипи. Say again? Гледай го кафе, бе. Пълниха тази държава само с чужденци. Бега.